Колагеновите козметични нишки са модерна Skin Rejuvenation терапия, насочена към подобряване качеството, плътността и визуалната свежест на кожата. Процедурата комбинира специални колагенови и протеинови нишки с професионални активни серуми и техники за транспидермално въвеждане с цел инвазивна хидратация, подобряване вида на финните линии, по-гладка кожна текстура, визуален стягащ ефект, по-свеж и отпочинал вид на лицето. Терапията работи основно върху повърхностните слоеве на кожата и е подходяща за дехидратирана и уморена кожа, за ранна анти-ейдж грижа, за Skin Glow терапии и поддръжка на еластичността и комфорта на кожата. След процедурата кожата изглежда по-финна, по-свежа, по-хидратирана и с по-равномерен и озарен вид. Процедурата е неинвазивна, без възстановителен период и отличен избор за клиенти, търсещи модерна фейшъл терапия, която видимо да озари лицето им. Процедурата с колагенови нишки е част от новата програма Козметик трета степен по актуалните държавни образователни изисквания ДОС от януари тази година. Обучението е с продължителност 18 месеца и включва 4 отделни модула, обхващащи съвременни козметични, апаратни и анти-ейдж техники. Дипломирането е със свидетелство за майсторска степен, което дава възможност да откриете собствен бизнес в сферата на красотата – козметичен салон, студио, спа център. Повече информация за програмата и останалите ни обучения можете да откриете на www.eurostandartcenter28.com или на www.kurzakosmetik28.com. Благодарим ви, че бяхте с нас. Останете с нас за още професионални видеа, обучения и съвременни козметични терапии. Mueve sin condición.